Откъде идва заглавият на тази изложба Арк Пътешественици? Самата тема дойде някакси спонтанно, но всъщност е едно продължение от а, творческите търсения на децата и младежите, които са в а, школата през последните няколко месеца, тъй като ние бяхме на няколко пленери и тези пътувания или пътешествия, краткосрочни, дългосрочни, на по-големи разстояния или по-кратки, винаги са много вдъхновяващи. И Теглят младите хора да откриват света все по-активно. Кои са най-близките дестинации, които можем да открием в изложбата, и кои са пък най-екзотичните и най-далечните? В изложбата има представени рисунки с а, културни, туристически, исторически места от пет континента. Може би най-далечната дестинация е Антарктида, където една от нашите възпитанички е нарисувала българската станция на професор Пимперев. Там можем да разберем, че е така, българската станция българския флаг. Доста Абсолютно, флагове да. виждаме в изложбата. Гръцкия флаг се появява на места. Австралийския флаг. Това беше избор всъщност на самите творци, когато организираха рисунката си, да изберат какво да включат, какви аспекти, от какво да се вдъхновят. Всъщност, обектите, които представя изложбата, са лесно разпознаваеми, но ние имаме и фигурални композиции, имаме и растително, животински свят. Силен акцент на... върху архитектурата ми се ще да подчертая, защото тя се оказва толкова притегателна за младите автори. Защото е нещо ново, непознато. Може би желание за бъдещи открития. Може би при някои са места, които вече са посетени. А свързани са също с систем. Интересите на младите хора. Имаме и музикални попадения, така че много е разнородна изложбата, като идеи, като пресъздаване. И мисля, че всеки би преоткрил нещо от себе си и би се пренесъл в един по-различен свят. Сколко рисунки участваш в изложбата и какви са те? Участвам с три рисунки. Едната е Дом в Африка, следващата е Народния театър в София и третата е Зимна рисунка. Била ли си в Африка и откъде почерпи пък вдъхновение. Не съм била в Африка, проучих за Африка, гледах много картинки, изображения, снимки, за да може най-много да се доближа до духа и настроението на Африка виждаме и рисунки свързани с Америка, с Азия, с някои острови, като Великденските острови, примерно, но и такива свързани с Европа и дори с България. Ние се опитваме в нашата школа, освен на задължителната програма, която имаме през учебната година, винаги имаме заложени часове за откривателства, за пленери, за творчески пътувания и посещения на различни културни, исторически обекти, свързани с изобразително изкуство, галерии, което пък е много обогачаващо. Видяхме блуженци, изобразено на една от картините. Били ли сте там? Да, миналата година бяхме на пленер. Бяхме три момичета заедно с госпожата. Беше 4-5 дена, запознахме се с нови хора, разгледахме къщите и беше много интересно. По своеобразен начин, тази изложба и е едно културно предизвикателство, доколко посетителя ще може да разпознае по-голяма част от изобразените сгради или пейзажи, а, доколко тя и е призив за толерантност, доколко през представя пък различни храмове. Видяхме копола вътре, видяхме една джимия в е, Истанбул. Изобразените архитектурни паметници, повечето от тях са свързани с историческото наследство на света. Всяка една сграда носи своя заряд спрямо историята. И това е, че трябва да бъде уважение към. Нашето минало и с а, мисъл за по-мирно настояще и сплутеност между хората. Доколко важно е за художника да пътува и да може да рисува от натура, приближавайки се до един такъв интересен обект? Важно е и е много интересно. Много е хубаво да рисуваме по натура, защото сме пред обектите и сме на въздух в повечето случаи. Стана ли приближаването до всички тези обекти по-достъпно за българските творци и за всички млади хора? Има много младежки програми в момента, които дават а, възможност на хора като поли и малко по-големи от нея да откриват света. Съвсем а, скоро преди няколко месеца по програма Ера казвам плюс за младежки обмен. Няколко възпитаници на нашата школа бяха в Румъния, Хорезо. Надяваме се да имаме още такива възможности, но наистина в рамките на Европейския съюз и програмите, които са насочени към моите хора, виждам, че има все повече възможности и се надяваме моите хора да бъдат активни, както са тук в Радио Шумен и представят своите творби. Се надяваме за бъдеще да продължат да бъдат толкова вълдушевени, вдъхновени и да откриват нови светове и възможности. Как гледате и на това сътрудничество между Радио Шумен и Арчколата в Центъра за подкрепа на личностното развитие ОДК на Често гостувате с колективни изложби на децата при нас и това оживява и отсветява институцията ни. Да, това е поредната изложба, която откриваме тук в гостоприемното пространство на Радио Шумен. Всъщност сме изключително благодарни за гостоприемството и за отзвука, който нашите изложби получават тук с партньорството с Радио Шумен, мога да цитирам последния успех. Благодарение на вас и информацията, която е достигнала до много места. Имаме Покана, предишната изложба, която беше тъщо в Радио Шумен, а която се казваше изкуството на големите художници през погледа на децата, е достигнала до двореца на децата в София и през месец февруари имаме покана, тя да гостува там.